И какво става, хора? Аз съм Ивана Геймър и в днешното видео ще играя Грани в Roblox. При това не забравяйте да се абонирате с камбанката за канала ми, да дадете палец нагоре, за да не изпуснете всяко следващо видео. И днес няма да игра сама, разбира се, ами с Еми Геймър. Какво става, хора? така. И също така пишете и вие игри, за да ви е на вас интересно, като гледате видеята ми. Така, нека има сега да каже за своя канал и видеа. Хора, аз също имам канал. Личи си, нали? Или не, няма значение. Линк ще има към него в описанието и в заглавието. Може би ще видим. Също така, скоро видео с мен и Лана в моя канал. Нещо интересно и тя дори не знае какво. Според мен ще е интересно да и тя да знае какво ще Да, вече правим. нямам търпение. Тя като ми е разказа горе-долу нещо, може да е какво казва. В Roblox е май. Добре, сега стига издавам. И това няма повече. Да. И нека да започнем. Преди всичко. Чакайте. Добре, бързо къщата. Много хора сме. Супер. Добре, не съм аз. Аз не обичам да съм Грани. Кой обича? Някой може да я обича, ама. Окей, спалнахме се. За какво беше това тук пред мен? Да, то... Бабата е там. Къде е там? Уепънки. Не знам къде е бабата. Окей. Мале, то хора, погледнете го, какъв е грозен, бе. Бабичката тръгна. Къде е аз? Качва се май нагоре, бабичката тръгна, само знам това. Гони ли те? Не знам. О, с това. Кога го взе това? Ти сгуби ли от това? Шишо! Бабице! Кога го взе? Брат, нали я оцелих? Защо не можах да... Аз умрях, защото играта май бъгна и не знам, буквално я оцелих. И тя не умря. Или аз не съм взела стреличката, не знам. Пак то грозня. Бе, какво е това, бе? Не знам. Даже ме гнуз да хода пред него, в смисъл, тива. Окей. Много е грозно. Чай, тага. Къде? Аре бе, нали си нацепен? Мръдни ги като толкова знаеш. Аз не знам, защо хода след това, но просто хода на където и той ходи. Не знам защо. О, заклещих се кръка така. Тъмно си ви... Тя как влезна там? Не знам. What is this, bro? Докато чакаме, аз малко си промених и роклята, като събера още малко и бухалката ще смена и всичко. Окей, почнахме. Да, не знам кое обаче. Къщата е много с най-големи. Не, аз ще взема целем. Това. Не. Еми те са 3 гласа вече за това. Това нали да го не разбираме, бе? И аз не съм го играла, ама айде. Нали го играхме, бе? Аз умрях на първата секунда, човече. Аз не го разбирам, окей. Чикен, банан. Мокни. Не знам, що ми е главата. Ако няма нищо. Какво е това нещо? Това тук мога да убием бабата с онова, дето миналия път ти глична и не можа. Чакай. Къде си? Разбрах за къде ни е олиото, бе. Не олио, това да е там, нали? Кое бе? Ми седеше на пейката. То се казва олио, пише, ама не е баш олио, нали, не е за готвене. Там не разбирам тия неща за колите, защото просто не разбирам. Аз ще наблюдавам за блъдо. Това го обърнах, човек, и нещо май стана. Нищо не става. Не, това го мога го... Баба ме уби. Това тук се отвори. Тук ще го направя, аз умрях. Сега ще ви пусна да гледате защото аз... късно отвори това и разбрах къде е, така че трябва да гледаме. Окей. Тъй така, тук не. Тук насам, аз не знам за къде ми е лъпънкия. Тъно намеря за къде ми, аз просто да я гръмна и така хубаво. То върви с мене. Окей, аз не знам защо даже. Тъй така.
Но иначе разбрах, аз това там го отворих даже. Само да видя къде А, там дойде. къде е бабичка. Там дойде. Аз ще казвам кога още те гони. Да, знам, че ме гони още. Аз ще кажа къде спре. За малко ще гледаме бабичката. Идва ли? Да. Ти гледай там, аз ще ти кажа. Гони ви още. Окей, влиза при вас. Влиза при вас. Следва ви. Ще ви убие. Гони ви. Така, тук ще съм като... Добре, ти си измъкнал. Мисля, че... Така, като виждам. Добре. Ти къде си? Добре, мисля, че се измъкнала от нея. Не, тъпия капан. Тъпия капан. Бегай! Тихо, гоните, плътно зад тебе. Бягай. Бе, то защо така ми затваря, бе, брат? Защото иска да затвори бабичката. Бягай, тя си измъкнеш от нея. Та се заби някъде. Сега ще гони тебе гони. Мене ли гони? Да. Точно мене. Да. Точно мене. Не ме затваря телефонаци. Окей, някъде се... Можем да пречи. Олето. Окей, знам за Бягай! Ма, само че вече... За малко ще гледаме... Трябва да ти в началото. Не знам къде беше началото. Добре, отиваме при бабичката за малко. Окей... Бягай! Това беше на косъм броски. Добре, това се заби. Имаш... Добре, сега гони оня. Не те гони тебе. Може да си спокойно. Добре, уби го това. Идва ли? Ами още трябва на езерцето. Отворих, аз не знам. Тук нещо не Бягай, качва се нагоре. Аз отворих нещо, обаче не знам даже какво отворих. Разбираш ли? Така, също... Ето, бягай, отстрани. Нищо то намери. Това. Добре, окей, за малко сменяме сега на има. Капан. Окей, вие го правите така. Това за къде каза, че ти трябва? Там имаш един кран, между другото. И това тук какво направихме? Миналия път го направих. Аз нямам идея какво прави това, между другото. Нищо развърта. Нещо прави, ама не знам какво. Това май го отвори тук. Чак толкова... Не, това винаги си било. Чак толкова лесно, просто трябва да го завъртиш и на толкова елементарно място едва. Намерих нещо какво е. Диамант. Той за какво ни? Че бабата май още... Нека пак я зашемети, имате още след 7 секунди. Той диамант, не знам къде е човек. Чакай, ти сама отиваш към нея. Бабата тръгна. Бягай. Добре, обърна посоката. Къде е? Тук. Ще кемпи ли? Не знам. Бягай. Дроп. Не, шиш. Бягай. Окей. Бягай, за тебе. Така хора. То сега ще замаява. Добре. Сега ви пускам основа има да гледате. Добре, обаче... Дроп. Не диамант. Моят диамант ми падна. Той за къде? Добре, той я оправи нещата. Още 5 минути. Това даже не знам. Само да видя бабата. Бабата тръгна. Тук мога ли да се крия шиш? Така пускам. Да, тук мога да се крия. Само да видя бабата някъде се... Бягай! Мале! За тебе е плътно. Бягай! Затвори... Добре, че затвори вратата. Бягай. Измъкна се. Тя още в къщата.
не съм тая. Пускам ви за малко ама, да видим какво правим. Но този диамант за какво, бе? Хора, ако вие знаете нещо, примерно нещо, кое е за къде, което ние не знаем, пишете ни, ще ни бъдете много полезни. Да, между другото, това е истина. Така. Само аз ли съм, я виж? Ами... И ето е дето се заедно с Ким. Този окно ме кефи. Ето тук няма нищо. Това за какво тук няма нищо, няма. Уникален този. Бабичката някъде май близко до тебе. Ами тя е отива към къщата там където. Окей. Silver Key. За къде е то Silver Key, бро? Само ти кажа, че идва при вас. Само това искам. За къде е то Silver Key? Тук намерих някакво нещо ново, май. Не знам дали намерих нещо ново. Така тя на мястото в къщата и сега ще слезне. Добре. Влиза в къщата влезна. Да знаеш. Бе, не ме затваря, бе, броска. Той иска да затвори тая. Тая обърна пътя. Само да разбера за къде е този Silver Key. Отива навънка тая, да знаеш. Там иска да ви пресрещне по някакъв път, не знам. А това за какво ви трябва? Gate Key ми трябва тук. Така. Бабата идва. Тъй така се въртиме и Чуй този звук. Той обаче си върви с мен и си върви с това, разбираш ли? Еми иска да я убие. Да спа да убие. Не, на мен не ми е проблем. Ето я търси си, ман. Ми, батле. Падай. Тук вече бях, да, ама... Окей. Пропадна в тази дупка, където ти откри. Бягай! Бягай за тебе. Има 2 минути. 2 минути. Къде е? Така ли ще го наричаме? Броска. Броска тук е, не ме затваряй, шиш! Ще умра, бе, брат. Но броската вместо да се обърне назад и да убие, той бяга. Що така, бе, братле? Сети се да се обърне и да я убие. Убия. Не. Добре, за малко да... 1 минута имаш бързо. Бъфото ми се за малко да умре. Дроп. Silver Key, добре. Silver Key save me. Какво ще ви остана? Добре. Човек, това дори не знам къде е. Май ще пресрещна. Да, пресрещате. От тук ли идва? Да, за тебе. Тебе още какво ти остана, за да... от оная врата ли? Какво ти трябваше за оная врата? Не да знам какво ми трябваше. Бягай! За тебе. О, не, тук аз попадам в такова капана, забравих, че няма нищо. Нищо, без още 1 минута. Почваме втора игра. Или там, не знам. Само 2-3 сме. И тоя. Грозен. Не е грозен, брат, просто някакси малко ми от главата, странно е. Ще избера даскалото. Добре, да и аз даскалото. Но то другите не гласуват. Даскалото. Добре, не сме ние. То междуто беше много добър. Така, тръгваме. Добре, то веднага се срещнахме с него. Аз веднага отивам на горния етаж, ще ме следваш, нали? Да. Добре, да не се изплашат, че да си помисля, че... тя провери там, другата врата. Ама ти стои при мен някъде близо. Тук няма нищо. Има стъбище надолу, аз слизам значи тогава. Да, там знаеш ли какво? Навънка съм аз. Да, бе. Тук това е последния момент, дето успяхме да го... локпик! Човече. И сега ще таковам локпик. Локпика ще го използвам. Реално, защото... Бабата няма да казвам. Тук има нещо. Има клещи, а не клещи. Бабо! Хи-хи-хи-хи! Хило! Човече. И сега ще таковам... Не можеш там! Ела! Шишо!
Шишо, а? Бабата няма нищо. Тук няма нищо. Че съм не. Бабо! Извинявам Но не се. я викай. Има скелет. Хило! Бабата е убила някой, го е сложил за скелет. За пример на тялото. Баба е много умна. Тук моля се. Чакай, че ми Капан ли съм? Не съм в капан, добре. Така, локпикнах няколко шкафчета. Има ли още шкафчета за локпик? Не, взимам. Не. Бабата е убила някой, го е сложил Да, аз не знам къде е. за пример. По-добре. А, не, тази тук ме гони. Аз за тук Баба е много умна. Чакай, че ми Ала, ясно. Бабо, моля те остави ме. Така, локпикнах няколко шкафчета. Има ли още шкафчета за локпик? Така. Не. Отиваме да вземем клещи, защото клещите са много важни, между другото. Клещите са много важни, според мен. То всичко е важно. Реално, който нали помага. Без бабичката тя не е важна. Тя не помага! Бъгнах се. Бутнах се в това човек, че щях да умра. Ана. Буски. О, червен ключ, той за къде ни е? Някъде за вратата. Клещите! Тихо. Не, дропна ги! Бих и в капана, я чух. Дропна ги! Искам си клещи. Добре. Не! Как клещи? О, ръката ми. Искам у дома, не искам при тази. Тя не ме учи. Тя те учи на лош пример. Да, тук. Шо казвам, не знам обаче, просто като се паникил съм и съм някакво Само такова. шиш. Шишчелите се яде. Добре, то гони някаква. Мене ли гони? Да. А мене гони. Вече се обърна на другата страна. Тя мене гони, аз викам гони някаква. О, ето му го лицето. Къде, кажи. Ами, чакай там на... Не е отвънка, нали? При червения ключ, където мен ме уби. Аз не знам. Значи Гони не е при оня мене. на цепени. Само да не падна тук при нея, шо... Да, аз казах да не падна при нея, паднах при нея. Абе, броска! Ще може да не ме затваряш така. Окей, аз също ти си гледай тук, че оставам да някъде застана на едно место, просто там, където мен ме уби. Не, ще умра. Така. Плана е да не умра. И да спечеля, да взема някакви парички. О, бе, изкара ми ангелите, бе, човече. Тук нещо има ли? Така трябва да го кътнем, аз знам къде са ми клещите. Реално аз знам къде са ми клещите. Така. Отиваме да вземем клещи, защото клещите са много важни, между другото. Клещите са много важни, според мен. То всичко е важно. Реално, който нали помага. Без бабичката тя не е важна. Тя не помага! Бъгнах се. Не, бутнах се в това човек, че щях да умра. Клещите! Беги! Тихо. Не, дропна ги! Искам си клещи. Добре. Как клещи? Не. Не. Така. Хора. Чайте малко пина вода, И аз съм ми тук. падна гърлото. Къща. Падна ми гърлото. Падна ми го са малко. Ох, пак ли станахме само ние сто? Иначе ще сме някоя от нас двете. Не. Ето това малко. Малко тъпо. Ми толкова съм само аз малко съм. Дано да влезне още някой. И намисли ми от хора, вижте ми скина. Кой ще кажете? Велика съм, нали? Велик банан си, да. Окей, аз половината неща не знам за къде са ми. Аз реално не знам има на къде е. Издаде звук.
Ориентирам се по звука, защото знам къде е била. Влезна някаква, ама вече убих. А то сейф ки за... Чекайте. За какво беше? Даде ми пари, май ми даде. Сейф ки за какво беше, бе? Окей, аз спомената неща не знам за къде са ми. Аз реално не Ема, знам. Да. Сейф ки за какво беше? Какъв скин бе? Ориентирам се по звука, защото това знам бе, къде е той била. е А почти то влезна някаква, ама сейф вече ки. убих. Сейф ки къде беше? За какво е? За сейфа беше, бе. Да бе, аз Даде ми то... пари, май ми Сейф ки за какво беше, бе? Майлано. Аз се притесних съвсем. Ема, Да. сейф ки за какво беше? Защото... Скин бе. Това бе, като един ключ сейф. Готово бе! Готово, свършихме! Не беше. Ами хора, това беше от нас. Надявам се да сте се забавлявали, да ви е харесало видеото. Абонирайте се. Да, прихванах от тебе. Абонирайте се за канала, за да не спуснете всяко следващото видео. Чао! Чао. И скоро видео с Илана в моят канал. Чао! Това бях аз, Илана Геймър.